И здравейте хора, тук с мен е PowerBG. Аз съм IRLBG и днес ще снимаме на Jump Map. Името е, ето го, Hip Hop Sprint Map. Ето правилата. Няма много правила и така. В момента Power говори тук в момента с мене, но вие няма го чувате. И нека да започнем. Вие няма го чувате, защото Bandicam е бъгава програма. Аз на неговия клип ще се чувам, защото той е... Да. ОМГ! Бати лага изведнъж ми... Може би на клипа няма да се усети, ама... Напред го... Той е... Чай, спри са малко. Не знам какво написах. Ето е... Човек, не знам... Бати. Защо се маха спринта? Той иде. Бати. Е така. Бати фейла, човек. Шуп. Опа. И така. На PowerBG ще му има в описанието линка за канала му. И тука... О, да, PowerBG им се спречи. Как видяхте? О, what the fuck? Пребързах. О, what the fuck, какво... Не знам кой е. Бати. Тука доста... Тия храсти разсеват, човек. Супер гадни са, да я знам. Някакви... Тука вече почва гадното. Да. Бати! Тука е, това е бати. О, аз нямам такова. Да, дано да ви хареса джампа. Дали ще оцелих? О, оцелих. Не, от това, бе. Аз пък го оцелих, ама направих грешка. Да, е така. Да. Давай. Опа. Тук бе. What the fuck? Абе, то сняг. Бас тъпия сняг, човек. Това нещо... Шуп. Сега да. Този мап не съм го играл доста отдавна. Аз един път съм го играл, само един единствен път. Е така. Пак казвам, че PowerBG няма да го чувате. Не ти си държиш сървъра, не ти го държа аз. О, тук е много гадно, човек. Тука... До гадното, с едни стълби. Добре, ще се върнем там, където бяхме. И тук бяхме. О. Давай. Не да по водата. What the fuck? Чак флайнах. Стига съм флайвал, какво е това? Ето сега вече не флайнах. Да. О, половин час по-късно. О. То е лесно, бе. И аз ще го флайна, всъщност, то тук много трудно става вече нагоре, няма смисъл. О, аз сама и разбрах, що не мога го мина, защото нямах... Човек, да, аз искам да го спра, ама... То май сме в такъв байом, дето... Опа. Да, той е англичанин. Ако разбира български. Бати фейл.
Виждам, че има гаден сняг. Да. Спирам се, човек, за да го скоча. То тук всъщност те май трябва да е. Да, ама той е то сняг. Кой искаш ти? Бах ти топа! Саднах. О, тук пак е гадно, бе. О, аз нямам спринтове, аз чуя, що... Аз спит, да не е спринт. Това е вече друго. Добре, че джампа ми бачкаше. Гледай, човек. И сега тук май надолу беше. Да, ние всъщност май минахме. Да. Така. Да, аз съм слабия. О, да. И така, хора, тук вече иска умения вече по джамп, които аз ги нямам. Теб сега никой не те пита дали ги имаш. Бай. Трябва да цъкам shift ли, бе? Трябва да цъкам shift. Горе ма предсака тъпия таван. Там да я знам, търси някъде. Сега ще кажа, чакай малко да помисля. О, да, WTF. Ние кой седим и чакаме. Малко бъгало работа. И така, джампът е минут. Чайте сега. О, фойерверки. Чай сега вземем. И да. Да, ето ги. Ето да видите. Да. И така, хора, дано да ви е харесал от мене клипа. Това беше всичко от мен. Бай-бай!